Продължаваме разговора с адвокатите Валентина Диркова, Владислав Янев и Константин Димитров. Правото на защита според българското законодателство. За това си говорим днес с моите гости. Включете се и вие с мнение или въпрос на телефон 975-2575 или във Facebook на Откровенно и да чуем пореден зрител. Здравейте! Здравейте! Слушаме. Слушам Стефанов от Бургас. Много ми приятно да слушам такива обяснения, но аз искам да задам един много прост въпрос. Има ли българския гражданин достъп до правосъдие? Поред мен не. Добре. Ето, погледнете в момента. Значи, таксите, които са към съда, са доста високи. Вече мисля, че са 4%. Ако погледнем наредба номер 1 за минимални адвокатски хонорар, по формула, която се определя с няколко алинеи, и мислите ли, че хората имат възможност да имат тези средства, за да могат да стигнат до съд? Добре, благодаря ви за въпроса. Нека да отговорим на нашия зрител. Да. Ами аз бих започнал с отговор, че всъщност има процедура по освобождаване от държавна такса. Значи, когато лицето не разполага с средства да заведе иск, той може да представи пред председателя на съответния съд, който е компетентен да разгледа иска, доказателства и да поиска да бъде освободен. Така че, ако в обективна невъзможност се намира лицето да не може да си плати таксата, то има такава процедура да бъде освободена от такса. А пък за адвокатските възнаграждения ние трябва по някакъв начин да осигуряваме средства за нашето съществуване, така че без пари няма как да работим. Затова може да се поиска и служебен защитник в случаите, когато закона го позволява. Има и такава процедура. Така че това не е ограничаване на достъпа до правосъдие. Таксите нашите не са и толкова високи, защото 4% не е много в сравнение с един голям интерес и всеки си прави сметката дали да плати тези 4% или да остави интереса си на произвола на съдбата. Да. Освен това, служебен защитник ни се полага тогава, когато, например, сме безработни, нали така? И ние не заплащаме нищо за неговия хонорар. Може ли да допълня аз, колегата Димитров? Изцяло заставам зад позицията на зрителя, който се обади преди малко. Искам да кажа, че 4%-ната бариера е абсолютна бариера. Това не е нормална държавна такса. Имам клиент, който чака една година, защото е излъган от фирма, на която той е осъществил поръчката за 120 000 лева и не може да събере 4800, които трябва да плати в съда, за да може да започне производството му. Веднъж е излъган от една фирма, на която той безупречно е изпълнил договора си за поръчка и изпълнение. След това трябва да събере държавна такса от 4800, приблизително подобна такса по наредбата за адвокатски възнаграждения. И аз съм принудена да му предлагам да подадем иск за частичен иск, за да може да започне поне съдебното производство, защото ще изтече давностния срок. И искам да ви кажа, че относно тази сума от 4% като съдебна такса, която трябва да се внесе, в момента се обжалва в Висшия административен съд по жалби на група колеги и чакаме решението, тъй като това възпрепятства изключително изцяло защитата на интереса на хората. Един път са излъгани или измамени от някого, втори път те трябва да платят тази огромна сума, за да се инициира тяхното дело, и трети път трябва да плащат не само адвокатския хонорар, защото ние от това вадим хляба си, храним семействата си, но и евентуално такси за вещи лица. Да. Какво излиза? Тези хора непрекъснато ги удря по законов път живота. Дано да отпаднат тези 4%. Защото да се намалят евентуално, защото ние започваме да търсим някакви вратички в закона, за да защитим интереса им. Защо трябва да завеждам аз частичен иск? Не за 120 000, а за 20 000, за да плати човек едва събрал някакви минимални средства и да се инициира производството. Ми, че не е така в нормалните европейски държави. В нормалните европейски държави, аз няма да цитирам точно коя, защото имам колеги, които работят в чужбина и ми пишат имейли как започват производствата. Няма преграждане в процеса, напротив. Започват производството и този, който е осъден, той възстановява вече или плаща таксите. Така че моето уважение, аз изцяло заставам зад зрителя, който се обади. И трябва да се инициира това гражданско общество,
заедно с адвокатите като гилдия, която е в интелигенцията на обществото ни, за да няма преграда пред търсенето право на защита. Ще ви кажа защо е тази бариера 4%. Нека само да чуем зрител адвоката Дирко, извинявайте, след това ще продължим. Здравейте! Ало? Добър ден, слушаме ви. Искам да задам един въпрос към вашите гости. Да. И ще бъда кратък. Става просто един наследствен имот, който са го заграбили там някакви арендатори, обработват го и нито искат да плащат там някакви там найми, ако трябва да или пък искат да го освободят този имот. Какво трябва да направя? Каква му оба единица трябва да се заведе? Просто да ми обясните, защото не съм запознат с тези неща. Много ви благодаря за хубавия въпрос. Това не е само ваш проблем, а на много хора, особено на местна почва, се правят много злоупотреби в провинцията. Но нека първо адвоката Диркова да довърши отговора за 4%. Да, считам, че тези проценти трябва да бъдат намалени, за да има достъп до правосъдие всеки един гражданин. Отделно от това, защо бе сложена тази толкова голяма бариера? Да. Ами защото някои казват, то правосъдието и законите са за богатите. Няма такова нещо. Как е правосъдието възможно? И законите са за всеки един гражданин. И от тази позиция трябва да се изхожда, когато се гласуват такива неща и когато се приемат. Чудесно е, че вие сте в новото ръководство и че вероятно ще успеете. Нямаме право на законодателна инициатива, но може да направим нещо. Да се опитаме да направим. Допълна. Колегата Груйкин, който е инициирал атаката срещу тази тарифа, която ние изцяло поддържаме, развива една много интересна теза. А именно това е, че от една страна правосъдието изпълнява обществено полезна дейност. То е в основата на държавността. И раздаването на правосъдие е не само обществено значима, но и държавническа дейност. И зад всеки частен интерес на определен човек, чието права са засегнати, стои законността в държавата. Тоест има един служебен елемент, чрез отделния частен интерес се защитава законността и обществения строй и цялата държавност в страната. Втория елемент също е значим, който е изтъкнат от колегата Груйкин. Това е, че чрез данъците, които се събират от гражданите, държавата попълва държавния бюджет и следва да изпълнява своите държавнически функции. Тоест, една част от дейността на правосъдието, която защитава държавността, следва да се покрива и да се финансира от държавния бюджет. Да. Помним въпроса на последния зрител, който беше за чуждото присъствие в неговите земи. Нека само да чуем преди това зрител, който ни очаква от доста време и ще продължим. Здравейте! Добър ден! Добър ден! Слушам. Бих искала да задам един въпрос, който малко ще отклони, може би, разговора. Но от 8 години се опитвам да заведа дело срещу институция, но се оказва, че в България няма адвокат или съдия, който има допуск до класифицирана информация черно на бяло. Тъй като работя в специфични условия на труд и ако трябва да подам искова молба, трябва да дам информация, която ще ме сложи в разрез с закона за класифицирана информация, интересува ме към кого трябва да се обърня. Как мога да подам искова молба, без да вляза в нарушение с правата с закона за класифицирана информация в страната. Работя в специфични условия на труд, в силово министерство. Изцяло съм дискриминирана, признател съм от работодателите, са ми признали, че съм дискриминирана, но аз в прав текст никъде не мога да кажа някои условия, при които работя. Добре. Благодаря ви, ако можете да ми отговорите. Разбира се, само преди това по хронологичен ред да отговорим на предишния зрител. В случая човекът, чието права са засегнати, следва веднага да си събере нужните документи, които има и да се обърне към адвокат, за да защити своите интереси. В държавата се наблюдава от значителен период от време, особено преди настоящото правителство, една агресия на силоваци, които навлизат в селското стопанство и една част от мутрите се преобразуват в арендатори. При мен също имаше случай, при който чрез насилие и тормоз хора, които притежават земеделска земя, бяха принуждавани да включат земята си в блоковете на арендаторите.
Едновременно с това този процес се засилва, тъй като определени селскостопански дейности се финансират от програми от Европейския съюз и там се разиграват някой път много значими материални интереси. Така че това е една актуална опасност да се упражнява тормоз и да се завземат земи на дребни селскостопански производители или на дребни собственици, които са подложени на някаква форма на тормоз да предоставят земите си под аренда. Едновременно с това бе направен опит за привилегировано законодателно решение на правата на арендаторите, който опит не успя да мине в парламента, но явно има и някакви така опити за некоректна законодателна инициатива, която да легализира този вид дейност. Какви са действията, които трябва да предприемем след като са завзели имота? Първо трябва да се провери дали има сключен аренден договор или няма аренден договор. След това дали има някакви правни основания този, който е завзел имота, да ги заяви. А ако няма такива, и правото е на страна на собственика, той трябва своевременно да организира завеждането на дело, за да прекъсне течението на давността, тъй като ако едно лице завладее чуж имот явно и собственикът не реагира в продължение на 10 години, другото лице продължава да владее имота, то може да се позове на края на придобивна давност и да се снабди с нотариален акт по обстоятелствена проверка, че не истинският собственик, който е преди това е имал собствеността на имота, а именно той вече е собственик въз основа на изтеклата давност. А давността е 10 години? Давността е 10 години, да, за такова незаконно завземане на недвижим имот. Добре, и адвоката Диркова, на следващия наш зрител да отговорим, дамата, която сподели своя проблем. Там има една особеност, ако ми позволите да обясня. Наистина съзрява един обществен проблем във връзка с така наречената класифицирана информация. И този проблем трябва да бъде решен кардинално. В случая има мнения, които считат, че всички съдии, които са взели този висш пост да правораздават, следва да имат достъп до класифицирана информация и съответно трябва да отговарят на критериите, за да получат такъв достъп. Тази класифицирана информация не може да бъде недостъпна за съда. Съда следва да има право да правораздава независимо от видовете казуси, независимо от информацията. Той е висш специфичен орган, който не може да бъде държан в затъмнено положение или да не може да функционира заради това, че дадена информация е класифицирана. Има съответни законодателни подходи. Делата могат да се водят при закрити врати, могат участниците да бъдат предупреждавани или да подписват декларации за забрана за разпространяване на такава информация. Самите дела като документация могат да бъдат държани в специални деловодства, където да не бъдат в достъп на други лица. Може да бъде ограничен достъпът до медии, на медиите за такива дела, но не може да се препятства правораздаването, не може да се препятства под какъвто и да е повод прилагането на закона и достигането до справедливост. Един човек, независимо какъв е той, всеки има право на достъп до правосъдие и има право да иска защита на своите интереси. Абсурдна е ситуацията да работиш в дадено ведомство с класифицирана информация, да станеш някаква жертва на някакъв проблем и заради това, че си работил с класифицирана информация, да нямаш достъп до правосъдие. Просто е абсурд. Адвоката Диркова, да? Може ли да допълня колегата само, че тя може да пусне исковата си молба по този начин, така че да не изнася по никакъв начин тази информация. И в съдебното производство може да иска закрити врата, както каза колегата. Те задължително ще постановят делото да се разглежда по този ред. И тогава вече да се изнасят в съдебната зала, да се изнасят вече подробности по делото. Но никой няма право да възпрепятства търсенето на защита на гражданката, която се обади. Да. А може... да. Нека да чуем и още един зрител. Здравейте! Ало? Добър ден, слушаме ви. Добър ден. Имам такъв въпрос към вашите гости. Да. Коя е най-голямата институция в България съдебна? Втория въпрос. Не трябва ли делата да се водят по регистрация? И третия въпрос. Давността един адвокат, ако те осъдил, като няма участие в никакво дело, излъгал държавата, истински престъпника. И как стоят нещата? Просто ме препращат от една институция на друга,
пращаме на тази институция, те ще ви отговорят другите. И това в продължение на 12-та година. Но пари няма да дам на този адвокат. Той е най-некадърен в света. Емил Рангелов Донков. Емил Рангелов Донков, град Монтана. Господине, благодаря ви, че споделихте с нас, но не е добре сега да говорим зад гърба на човека. Хубаво е да, ако имате конкретни оплаквания, искате да ги разкажете, да ни се обадите, да дойдете в студиото, да потърсим въпросния адвокат и да можете да се изясните очи в очи, защото така наистина не е етично. Ето и по конституция не е добре. Просто да не отговаряме на този зрител, защото той злоупотреби с правото си. На няколко пъти съвсем съзнателно произнася с името на колега, може и да е прав, но не е този начин и реда. Просто не считам, че следва да стимулираме такива хора да използват ефира за лични нападки или за някакво злепоставяне. Дори да е бил прав, в случая не следва по този начин да се излагат имена на хора конкретно в ефир. Да. Добре. И един друг въпрос, който напоследък е много актуален за хората. Независимо за кое дружество или институция става дума, когато имаме сключен договор с конкретно дружество, трета страна по договора се явява фирма по събиране на вземанията. Имаме ли право да откажем да плащаме на тази фирма, предвид, че ние нямаме сключен договор с нея? Въпросът, който поставят, е изключително актуален и болезнен, тъй като големите монополисти, които събират от множество хора дължими суми, да, използват напоследък професионални организации за събиране на задължения, които с това се занимават. Тоест, те прехвърлят с цесия своите задължения на това трето лице, събирач на задължения. Има една много голяма пролука в гражданското законодателство. Тя се състои в това, че ако в даден договор или типови договорни отношения, каквито са с монополните доставчици на услуги, като комуникации, топлоснабдяване, електроснабдяване и водоснабдяване, в договора, ако не е включена изрично клауза, че тези доставчици нямат право да прехвърлят вземанията си на трето лице, то такова право съществува. Това е заложено в закона за жалост и най-голямата трагедия е, че гражданинът пък няма право или практически не може да променя тези типови договори. Всички големи монополисти работят с изготвени от тях и в тях на полза типови договори, които са изцяло дебалансирани. В тях гражданинът не може да направи нито една корекция. Той е поставен пред дилемата или да подпише този договор с изготвен от монополиста, или да не го подпише, т.е. да не получава тази услуга, което е изключително незаконосъобразно поведение и представлява злоупотреба с правата на даден монополист. И в случая, когато всеки един такъв гражданин, бидейки принуден да сключи такъв договор, дали с едно или с друго дружество, след време не им плати, те, без да го уведомят, прехвърлят своите задължения на фирмата Хикс, която е специализирана с дейност събиране на вземанията. И даже в България навлязаха чуждестранни такива фирми специализирани, които са наели хора, които по цял ден тормозат по телефона, обаждат се по 20 пъти, използват какви ли не опити за манипулиране или за заплахи срещу хората и по този начин се стремат да съберат неиздължените вземания. Разчитат на психическия тормоз. Да, на практика се разчита на психически тормоз и на непрекъснато постоянно натякване и натрапване. Като тук има една особеност, която следва да се вземе предвид, че законът също не регламентира допустимия отбив или това е процента, който дружеството монополист губи при прехвърляне на вземанието. Това е сконтото, което е разликата между реалния размер на задължението и цената, по което то се прехвърля като цесия. Тоест, аз имам като монополист задължение несъбираемо в размер на 100 лева, но го прехвърлям за 50 лева, при което осчетоводявам официално загуба от 50 лева, а другите пари се дава възможност да ги събере като печалба фирмата, която е специализирана за събирането. По този начин се получава така, че дружества монополисти, които осъществяват социална дейност,
която следва да бъде регламентирана от закона и да е прозрачна, съзнателно реализират загуби. Представете ли си какво става един голям монополист, който следва да има пари за инвестиции? Той вместо да натрупва парите си за инвестиции, си позволява да ги харчи по лесния път, като стимулира частни фирми, които събират задължения, като им прехвърля своите права за събиране на суми на половината от цената. Имаме ли право ние да откажем да платим на тази фирма, при положение, че нито я знаем каква е, нито сме сключвали някога изобщо договор с нея? Следва да се направи, това е един болен за обществото въпрос, и следва да се прави една законодателна инициатива специално за дружествата монополисти, които получават разрешение от държавата да осъществяват тази дейност, която е с много висок социален интерес. Те следва да са задължени да приемат предложение от гражданите за промяна на техните монополни договори, еднотипните им договори, и следва, когато се говори за цесия, изрично да бъде уведомен гражданина да даде съгласието си за такава цесия или да не я даде. В случая милиони българи са поставени в изненадващото положение и изведнъж един прекрасен ден да разберат, че техните задължения не са към някаква нормална фирма, с която контактуват и която им доставя вода, ток или комуникации, а с някаква съмнителна фирма, съдействаща с неизвестно какви методи. Да. Аз тук бих искал да изразявам несъгласие пък с колегата Янев, защото първо в ЗЗД никъде не е предвидено да има съгласие на длъжника за прехвърляне на вземане. На следващо место така излиза, че малко от този наш разговор се толерират некоректните длъжници. Искам да кажа, че всеки длъжник може да противопостави на тази фирма всичките си възражения, които би могъл да противопостави и на дружеството, към което дължи. Така че в този аспект не му е нарушено в никакъв случай правото на защита. На следващо място цесията винаги се съобщава на длъжника. Тоест това дружество, когато се обади да ни притеснява или да ни потърси, то ни уведомява, че има такава. Тоест ние трябва да получим и уведомление за цесията от кредитора ни. И те трябва да се регламентират вече като лицата, на които е прехвърлено вземането. Така че, нали, това, което казва колегата Янев, е така, че се правят злоупотреби, по този начин се отчитат загуби на тези дружества, но от друга страна пък не бива да се счита, че човек не трябва да плаща задълженията си. И не е незаконно да се направи цесия и длъжникът може да се защити по същия начин, по който би се защитил пред предишния си кредитор. Но ако длъжника не желая да плати на фирмата, а на дружеството ми не е изключил договор с тази фирма, вече която той дължи на това дружество. Трето. На третото дружество, да, защото вземането е прехвърлено и това не е незаконно. Именно тук това да обясним, че това става по силата на възможност, която е заложена в закона, и длъжника не се пита, не зависи от него дали да даде съгласие. Това зависи единствено от волята на кредитора. А това не е ли нарушаване на конституционните ни права? За жалост това е заложено в официален закон, който действа от дълго време. Това е така основен институт в гражданското право, цесията. В случая тя е приета за допустима от законодателя и за обществено полезна, но аз говорех за конкретни случаи, за конкретни дружества на монополисти. Ако тя е допустима за обществото и полезна за нормалните, обикновените случаи, то според мен за случаите, в които става въпрос за събиране на задължения от дружества монополисти и банки в това число, следва да има изрично уведомяване на бъдещия длъжник, това е техния клиент, и той изрично и съзнателно да даде съгласие за това нещо. Адвоката Диркова, не е ли необходимо поне тази фирма, на която ще ни прехвърлят задълженията, да бъде упомената в договор ни предварително? Ние говорим за масовата практика в момента и колегата Янев говореше за монополистите. По принцип и колегата Димитров е прав, че всеки има правото да прехвърли като кредитор това, което му се дължи на трето лице. Да. Това трето лице може би ще бъде лицето, което да събере реално дължимото се. Но искам да кажа, че всеки един от зрителите трябва много добре да следи давностните срокове, защото тези фирми, така наречени благодетели или тире силоваци, би ги нарекла аз, с заплашителен тон служителите им се обаждат по телефона и наистина осъществяват психотормоз върху зрителите. С един заканителен глас съобщават, че ако не се плати в еди какъв си порядък, започват лихви или те вече текат, да не се подлагат хората, да не изпадат в стрес хората и добре да разпитат от кога се дължи тая конкретна сума, защото част от хората биват тероризирани за 40
лева или за 60 лева, за порядък от 2006, за порядък от 2004 година, която сума с натрупаните лихви вече станала 100, после след една седмица 120 лева и така нататък. В никакъв случай хората да не се подлагат на тази манипулация, да разпитат служителя, който се обажда от тази трета фирма, която е поела цесията или е сключил договора за цесия, за да разпитат първо от кога е този дълг, от кога се дължи, защото обикновено се използва кратката 3-годишна погасителна давност. И когато 2012 година се обади някой и казва, вие дължите от 2006 година, да кажат, да, благодаря ви, господине, потърсете си правата или госпожо, по съдебен ред. За да престане този физически тормоз. Отделно това, значи по закон за задълженията и договорите, този, който дължи, трябва да бъде уведомен, че вече дължи към новото лице, третото лице, както каза колегата, да му бъде надлежно съобщено и надлежно да бъде информиран. Тук колегата Янев говореше за масовата практика, точно с монополистите. Да. Ами те не си правят труда. Дори обаждащия се по телефона, третата фирма, тази, която вече трябва да събере дълга, тя дори не се представя. Казват, вие дължите към Топлофикация или вие дължите към еди кой си оператор. Защото напоследък това е много популярно. Еди каква си сума? Нито се представят официално, нито казват, че вече има осъществена цесия, т.е. прехвърляне на този дълг, нито че те са новия кредитор, който трябва да събира парите. Те започват директно с заплашителните си слова. А имаме ли право и няма да говорите, затваряйте телефона и това. Само с едно изречение, че времето ни изтече. Имаме ли право да заведем дело за нанесени морални щети или за психически тормоз в тези случаи? Винаги можете да сигнализирате органите на властта, чудесно, прокуратурата или полицията, но там започват вече да се събират доказателства. Трябва телефона ви да бъде поставен на подслушване, за да се запише целият разговор, иначе ще имате голословни твърдения. Това, което е станало като разговор между вас и евентуално представител на тази фирма, но вие трябва да имате възможност да го докажете. Това, което казах и преди, може би не е станало достатъчно ясно, че всъщност длъжникът може да противопостави на тази фирма всички свои възражения, които би противопоставил на освен това, ако не е уведомен за извършената цесия, той може валидно да изпълни задължението си към дружеството, примерно Топлофикация или оператор. Да. Да, или... Да, ако не е уведомен за цесията, той може да си изпълни към дружеството, да, на което дължи, а не към тази фирма. Така че има защита за гражданите. Много ви благодаря за този полезен разговор, господа и дами. Ние ще продължим с рубриката на Венци Чипева. След малко тя ще ни представи щастливците тази седмица. Преди това рекламите.